Чакай. Какво става? Таня! О! Кажи. Айде ще имаме... Добре. Там, да? Няма да. Айдем, че ще не снимаш. Егенича. Айде, ние сме заколи седи. Айде, да. Ние сме още викам. Моля си легнах. Не. От тук. Раз. Зато се правят второто ремарке. Ма той си идва бе тия големи тежки бали. Мина през мене взе 10 лева и отида на центъра. Да. По-сигурно много повече там. Ето по 60 кила бала, вика, той не мога ги дигне. А, па сега ще дойде. Васко ще го смени 12:30, 1 часа и той си доде. Дойдем да оправим тия документи. Да. Паляме зима. Давам всичко. Значи. Водиш така много, да? Абе, дай го.